Insat. Тази игра се тегли, само да кажа. Тя е нещо подобно като Слитарио, но е синглплеер се тегли. Значи аз съм. Нивата не съм ги минал, вие ако искате Your Trial. Те да ви кажа, това е нещо като пробно ниво, видите за какво става въпрос, но аз започвам от учението как да играете самата игра. Да го скипнем това. Турата. Така, мета трябва да се излюпим. Тук има мишка. Може джойстик или с мишка. Но с мишка мен не ме кефи. Не, също с мишка е удобно. Не е лошо. Може би с мишка се играе. Ами може и да се променя нататък. Сетинг. Ама знаете ли какво? Не. Не. Дай го пробвам това. Няма да игра с мишка. Колко време се издържим? Не виждам. Взял храна. Добре, издържа. И това направо мамина. Да, виждате, ние оцеляхме време и ето го и второто ниво. Между другото се игра с копчета. Не знам с копчета повече не. Вие може да играете с джойстик. Така се движиме бавно. Така се движиме така. Вие не можете, не натискате копче за цъкане, нали? Ако искате да се разберете, просто цъкате. Ако искате с копче, цъкате копчето и то ви го избира. Ако искате с мишка, мърдате мишката и то ви го избира. Ако искате... сега не ви казах как се коментира. Така. Ако искате джойстик, нали? Сега той трябва да го направим 20 пъти. И next level. Така. Трябва да вземам някакви точно определени неща. Не знам за какво е out, но моята култура няма out никъде. Трябва да вземам такова, че аз съм малък, трябва да ям много. Добре, да хапнем. Не, може не ми е отключен изстрелването. Да, в момента им показва как се въртя. Те може. Така. Сега. Тия първите нива ви показват как да играете. И после идва. Аз мисля, че вече и виждате, вече съм по-бърза. Не, сега трябва да вземам 5 такива. Не, това е голямо още. Още трябва да ям.
И това гледам. Много са големи, още не съм по размера. Дай аз да вземам. Теб мога да вземам. Нали? Да. Добре, едно от 5. Те моля. Да, вземахте и тебе. Нали това вие дете не трябва нещо такова близкане. Играта е синглплеер, не знам дали може мултиплеер. Малко може да имате малки проблеми с инсталирането. Сега не мога да кажа, всеки са различни, защото аз имах малко проблеми. Но все пак разбрах. Аз в момента съм май 60, това е макса май. 60 ми е остава. Дома търнаме. Там се напред. То само зарежда, значи. И win. Така. Отново все. Защо за ме изядеш ли собствено? Да ме изядем. Това май нямаш. И win. Next level. И да, време. Това ще е първо. Добре. Сега започваме от деца и тук ще се играем други играчи. Добре, единия го изядем. Thanks. После софтуера ме изяде. Накрая аз го изядох. Както за софтуера ме изяде. Кой софтуера ме изяде? Аз. Добре. Диаметър на устата 20. Ето за проблем. И бяхме изядени. Вау. Големия черен. Тези тук са просто някакви препятствия. Те не са ми целта. Трябва да преча от другите. Този е изяден. И другите двама ми останаха. И... Win! Това ще бъде всичко за този епизод. Бай-бай!